През 1879 година град София е избран за столица на освободената българска държава. По това време в канцеларията на софийския губернатор Пьотър Владимирович Алабин работи като преводач чешкият инженер Георги Иржи Прошек. Той дава идеята в София да се издигне паметник на най-заслужилия българин Васил Левски. Защо Георги Прошек се прекланя пред делото на Левски? В село Алмалии Прошек се запознава лично с Васил Левски, а след залавянето на апостола участва в организацията, която прави опит за спасяването му. Какво още поднася съдбата на този чех, влюбен в България? Георги Прошек съдейства активно на революционната дейност по българските земи, рискувайки живота си. Демонтира около 200 метра железен път край Одрин. По този начин се забавя с 30 часа придвижването на военните турски ешелони, подкрепление към Балкана. Това рисковано дело подпомага удържането на Шипченския проход от опълченците и руските войски. Георги Прошек е награден от император Александър II с орден Света Анна и златна сабя. Георги Прошек е назначен в градската техническа служба. Той съставя първата частична кадастрална снимка на Софийския център. Братът на жена му, чехът Вацлав Роубъл, който също пристига в България, проектира улично-регулационния план на София. След продължителна работа по проектоплана на младата столица е назначена комисия, в която влизат Георги Прошек и 3 членове на управата. Държавният глава княз Александър Батенберг узаконява плана. София започва бързо да се променя и да се превръща в красив и модерен град. Братята Прошек се заемат със строителството на 2 моста – Орлов и Лъвов. Орлов мост е по проект на Арнолд Колър. Само на 100 метра от моста се изгражда тяхната бирена фабрика. Георги и Богдан искат да превърнат Орлов мост в исторически символ на свободна България. Фирмата Братя Прошек поръчва на Рудол Вагнер във Виена изработката на металните парапети и орлите. Лично Георги ги донася в България. С името на голямата чешка фамилия се свързва изграждането на новата ЖП гара на София, Народното събрание, както и на първата софийска печатница. Ето я и познатата на всички ни пяна, разбира се, в твърде горещо състояние. Готова за консумация или на наш език казано за пиене. Изстудяването на бирата е работа на компресора. А между впрочем, буретата се силно дезинфекцират и изчистват. Същото нещо се върши и с бутилките. Изчистени и приготвени за пълнене, бутилките започват интересната си игра, подобна на играта на кукли. Забавна гледка и за възрастни, и за деца. Георги и Богдан Прошек умират в София през 1905 година, един след друг, в продължение на няколко месеца, от естествена смърт. Тяхното предсмъртно желание е да бъдат погребани в града под планината Витоша. Желанието им е изпълнено. На мястото, където някога е била фабриката за бира, ще се издигне висока многофункционална сграда
Сан Стефано Плаза. Малкият площад пред нея ще се нарича Братя Прошек. Красивото му оформление ще се допълва от 4-етажно здание в класически стил, характерен за началото на 20 век. В тази ретро сграда ще отвори врати бирарията Прошеково пиво. Делото на братята Георги и Богдан Прошек има своето съвременно продължение. И накрая таблицата за хранителността на бирата. Разбира се, взета в умерено количество.